Бисмиллахир рахманир рахим. Намираме се в 6-тия ден на месец Рамазан. Много често в нашия живот, за да постигнем определен успех, ние винаги намираме с какво да се оправдаем. Намираме причини защо не се случват нещата и в днешно време дори се усъвършенстваме в това как да кажем, че не сме свършили определена работа. Историята, която искам да ви разкажа днеска, е свързана с следното. Един ден шефът на една фирма решил да посрещне своите служители на входа на фирмата. Сутринта се появил пред тях, събрал ги и им казал: трябва да ви съобща една тъжна вест. Днес почина човекът, който постоянно ви правеше проблеми. Всеки започнал да се оглежда кой е този човек, който постоянно му прави проблеми. Започвали да се питат един друг, този или друг. Всеки си представил своята работа и всеки си представил съзнанието кой може да бъде този човек. Проблема бил в това, че шефът не казвал името му. Докато се чудили, той продължил. В стаята за заседания, там е положено тялото, нека като добри служители да отидем и да му дадем последно с Богом. Ще ви помоля да бъдете в редица един по един, да отидете и да минете покрай ковчега. Тръгнали хората един по един да влизат и всеки, който влизал вътре, се изненадвал. Когато се надвел към ковчега, забелязал, че там имало поставено огледало, където се оглеждал. До огледалото имало надпис, който пишело: днес почина човекът, който ти е пречил. Знай, че единственият, който ти пречи да постигне своите цели, си ти самия. Историята иска да ни каже, че за всичко това, което се случва, стоим ние самите. Ако човек е решителен да постигне това, което желае, ако човек е последователен в своите действия, той винаги ще намери начин да осъществи своите цели. Другото ще бъде от хората, които намират оправдание. Днес, прекрасните дни на Рамазан, е повод всеки да направи равносметка доколко пречи на себе си, за да постигне своите успехи. И тук, в този свят, и в бъдеще, и в другия. Благодаря ви. Вассаляму алейкум ва рахметуллахи ва берекатуху.